днес ще играем Lucky Islands, което е късметлийски острови, като естествено. Докато играеме, ще пия малко сокче Queens. И то е едно от любимите ми. Кактус. Късметчето ми е разцепи мрака. Да разцепа мрака? Добре. Нека си пина малко. И мисля, съм готов да започвам. Директно отиваме на Lucky Island-ите и както можем да видим. Тук сме на няколко острова и на всеки остров има по няколко леки блока, които ще можем да чупим. И естествено, последният оцелял печели. Дали ще мога да спечеля игра? Надявам се. Ще разберем. 3, 2, 1. Бам! Добре, така взимаме пари леки блок и получавам. Фу! Буквално просто ми. Мерси. Даваха ми някаква болест тук. Да, много готин леки блок. О! Обаче, получих Invisibility Land. Това означава, че ще мога да стана невидим. Добре! Получихме и Regen Land. Това би трябвало да може да ме хилва. Окей. Сега късмета ми не е чак толкова зле. Само че ако мога да получи някакво оръжие. О, какво появете това? Какво е това? О! Получихме и Frost Bat Land. Този чоли, чайте, не, сега ще го пробвам, само да вземем и тези леки бухове тук. Бам! Оп! Компас. Мерси. Сега. Как искаш, Йора? Помощ! Ще трябва по някакъв начин. О, ще трябва да чупим блока. 2 години по-късно. Аз съм молил фен. Всеки момент. А! Добре, така, и сега имаме този път. Мога ли? Добре, за малко мислих, че ще падна. Добре, взимаме тук още някакви неща. Оп, не, какво стана по диалогите? Тук ще всичко грама. Тук ще всичко грама. Къде се намирам? Какво стана? Не, не, защо този имаше арбор? Какво? Аз буквално се обърках, какво стана? Чупих леки бокове. Те буквално не бяха леки. Те ми даваха всичко най-лошо, което можеше. Добре, следващата игра. Този път може и да имам повече късмет. В миналата игра бях видял, че има някакви ценни диаманти, които хората чупиха. Може би те са по-леки от нормалните леки бокове? Сега ще разберем. 2, 1, старт! Така, взимаме това. Окей. Еми, имаме 2 кучета. Броня! Ето, вече започваме. По-добре бих казал. Сега ако ми дадеш някой друг ланд. Стренд пошенка. Добре. Окей, вече ми харесва наистина по-статка. Да, много готин чест. Мерси. Той със сигурност ми помогна. Разбирам. Добре. Окей, вече наистина играта ми харесва. Един диамантен меч за вкъщи, ако може да. Няма да го откажа. И отново ни даваха някоя болест на сам. Мерси. Само един въпрос. Как трябва да стигна там? Май трябва да се надявам да получа блокове или нещо такова. Кажи ми, че ми дадеш нещо хубаво. Ти не ме харесаш, нали? Харесаш ли? Не ме харесваш! Падни долу! Какво? Пушме Blaze Rod? Добре, значи не беше чак толкова зле. Има и по-зле, предполагам. Да избера едно. Значи, камък, ножица, хартия. Избирам хартия. Да, разбирам. И лост, мерси. За малко ще се самоубия. Добре, но... О, няко игър ми доста. Гъвето оттам, той има криле! Там? Той ме видя! Той ме видя със сигурност! Не сме ли добри приятели, а? Има лък! Добре, нека вземем малко храна да си направим. Не бе, той ми щупи крафтинг тейбла! Да, разбирам. Прави си един крафтинг тейбъл, ако може. И искам малко храна. Ето така. Бам, 15 хляб, мерси. О, те се сбиха. Приятелю, я съм. Не знам какво стана, хора. Не бях аз. Обещавам, не съм пълен олигофрен. Другите дни. Обещавам, не съм. Добро, една игра ще имам шанс, че се хвърля сам. Ти се шегуваш с мене. О, не, добре. 2, 1. Газ. 1. О, добре. О, това много ми харесва. Да, това ми даде късмет. Сега някоя броня, ако ми дадеш. Кой е това? Йехо.
лък. Добре, изстрели. Добре, добре. Това много, много ми хареса. Добре, така. А, ти не ми харесваш. Тебе не съм те поръчал. Тебе не съм те поръчал. Толкова може да тръгне да досажда на някой друг. Аз не го искам. Виж го! Така, да, защо си мисля, че ще убия Блейз с огън? Аз съм много умен човек, знаете ли? Добре, просто идвам тук. Надявам се. Ей! Бам! Така. Не! Това как беше там? Защо съм толкова слаб на този мод? Аз отказвам! Какво става? Третия път абсолютно винаги е на късмет, каквото и да стане. Добре, вижте, тази карта изглежда по-цветна, което означава, че ще бъде по-хубава. И обаче има мост директно към приятеля ми до мен. Това не знам колко ми харесва. Той ще дойде, ще ми каже здрасти, защото ще вземе меч преди мене и става лошо. А? Не! Добре, не ми направи демидж. Бам. Добре, какво е това, бе? Искам оръжие. Моля, моля. А! Добре, става. Що е? TNT Wand. Какво стана? Добре. Тук стана ферма. Аха, Poison. Мерси. Защо това се вдига нагоре? Това се разпространява. Ехо? Значи... Аха! Чакай, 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 чакай. Значи... Така. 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 Дишай, издишай. А? Казах хубаво, мач не върна. Каквото ми да това ще взема? А! О! Добре! А, не, чакай! Това се маха! Така, бам! А! Добре! Не! Това се махна! Направих част от бронята поне! Окей. Добре. Бам. А? Ага, фермичка. Мерси. Ако можеш по това. А? Това ще бъде нещо хубаво. Нали? Айде! Бутнах го! Добре, първо убийство. Това беше много добре. Така. А? Експириенс. Мерси, ама не ми трябва. Това дървен меч всъщност беше по-юсло, отколкото очаквах. Заради нокбак 2. А? Това ще бъде нещо хубаво. Охо, драконското отново. Някой иска ли да ми скочи? Е, така. А, не искаш. Не, аз не искам. Ага. Не. Разкарай се. Може ли да взема нещо хубаво? Да, това става. Шарпнес 2. Нещо е. Сега и малко броня, ако може. Броня. Така. Нищо друго не ми трябва. Стайна, не знам какво ще ги правя. Опа. Така. Бам. Айде. Добре, и то го щупихме. Добре. Аз станах пълен господ. Казах ви, късмета просто трябва да дойде. Айде, така. Виж ли? Ела ми. Така. Оп. Ще се нещо хубаво. Оу. Ето там. Така? Не! Защо ще дойде в гръб? Откъде изобщо дойде? Аз буквално бях гледал навсякъде, нямаше никой и той изведнъж дойде. И то приятел спечели. Искаш да ми кажеш, че бях топ 3 и загубих. Добре, добра игра беше. Беше добра игра. Добре. До тогава ще вярвам на късмета ми. Добре, този път започваме както трябва. Второто нещо. Добре. Така, приемам. Добре, спид пошенка, приемам. Вярвам, че рано или късно. О, броня, приемам. Колкото и да е лоша бронята, отивам при тоя приятел. Така. Долу, тръгна си. Това е. Опа, крупта движам. Нещо имаш ли тоя приятел? Fire Match. Добре. О, тук е пълно с леки буква. Обаче, ако мога да отида и при другия приятел до мене. Не. Има лък. Да. Това ще е достатъчна заплаха. А ти имаш TNT до тебе, приятеля. Айде. Не. Абе, ти не разбираш ли, че и друг човек те таргетва, не съм само аз. Да, готин лък. Много готин използваш лъка. Кефилите. Аз имам 7 диаманта вежвото. Да направя ето така. Бам. Вече съм готин. Айде.
Другия също му влиза. Не! Защо не мога да го ударя? Аз ли? Аз съм слаб или просто не го ударя? Така. И двете. Добре. Аха. Да, да. Готвен от TNT имаш. Знаеш ли? Той си мисли. Аха. Има лък. Паре. Дръж огън. Ама ми трябва. Ха-ха-ха. Не, мерси. Той ще ми хвърли TNT, казвам ти. Не си изважай лъка. Не си изважай лъка. Без лък. Не, не. Някой друг има ли много? Оп. Айде. Мерси. Сега ако може да взема малко храна. А, тук има лъки блок. Добре. Това знам какво е. Това е лъка, който ще ме издърпа. Баб. Не, вече не ми харесва. О! Това беше най-неочакваното нещо, което съм виждал някога. Аз си пина малко сокче и напълно ще се откажа от това нещо. Това ми троши нервите. Аз се отказвам от тая игра. Как можеше това да ми даде толкова много спит? Аз мислех, че ще ми помогне да избягам от това пълня с диаманти. Къде е? Вижте го! Ето тоя! Толкова си бях изправил срещу него, щях да съм пътник. И за това викам, че си пусна спида, да се тръгна ето от тук така бързичко. И не знам, да съм далече от него. Хора, знаете ли какво? Абонирайте се лайквите. И ако ви харесва клипа, нека си на 3000 лайка сега. От мен, чао-чао!